trip. Just sit back and light a split with this and don't slip on a funky dope track. Jump back. All right. Ау, шит! Да ме ще какво е това стъкло тук, обаче това не е стъкло. Откъде се чува ти изроди, бе, някой моля ми кажа. Аре, бе! Бе, предупреди малко ги чух. А, да, сега там перфектно да ви покажа системата за копаене. Окей. Всяко ще слагате посл... О, га! Хо-хоу! Шит! Ема по-мо викам... късмет. И да просто купаете надолу, като спирала. Явно... ще експорнем още някаква пещера. Ама това, кажете, не беше чист късмет просто. Е, ви показах начина за копаене, който много интересен, много добър според мен. Е, намерих някаква пещера, което е уникално. О, какво става, Гоши? О, тук е! Се насереш гащите, смешка. Найде ни гроши, дами господа. добре. Сега се върнем в... малко по-на тук. Още броня, още ли? О, имам още броня, добре. Просто си направил от айрон броня. Като се събера достатъчно айрон. Аз май вече имам, бе. От диамант няма си правя нищо, освен моя жена кирка си навратка, колко да имам. За обсидиан, зависи, не знам, ще ви. Може и меч да си направя. Нямам идея. О, и лапис намерих. Yes. Те лаписа, освен за да си направите лапис. О, отивам да се ридвам след една секунда. Срах се едно брутално експода, просто... няма значение. О, ама толкова много кола има тук. Жилото, нека филм да по BTV Action или по какво е с Джеки Чан, не знам. Сега ще видя, я да видя тук на 6. Ето е тук, що е свършил или тук, що е почнал, не видя. Но сега гах тук, мазаха се някакви китайци. Сигурно Джеки Чан, то няма кой друг. Добре, колко? 34, ехе, много. Добре, не ми трябва толкова много. Е, въставай! Ей, копеле! Лапка. Копеле, това. Всички мобове сте копеле, тъй. Е, мазно копане. Е, Гошка, какво става, мадафак? А не, ако моля ми обясних, за какво подявайте ще ми трябва брадва в такова. Имам толкова много материали. Задължително. Си направя. Колко? Толкова пръчки. Взимаме това. Правим приблизително 64 торча. Горе слагаме другите. Запазваме кол. И стикове. Добре. Значи вече мога да събера малко на ваксъм, защото ми трябва за печките кол. И между другото, ако чуете това кол, това е въглен. Аз просто го казвам така на английски, кол по Макефи. Той спорка му казва въглен, вие 100% сте гледали клиповете му, ако гледате моите. Ако не сте гледали, регистрацията му е с Луки, с велота, най-ките клипове, не правя реклама. Не, това ще просто шегичка. И ако сте намерили 10 смехотийки в клипа ми за FL Studio, там ви се показвам проектите, пишете ми съобщения и ми напишете кои са 10 смехотийки в клип. Смехотийки, ако не знаете какво са смехотийки, Хими ще ви каже. Ние с него сме измислили думата смехотийка. Извинявам се, ако при някой измислил дума смехотийка, копирайта отива при него.
Да, знам, че не е дигал. Знам и дигал в момента гледа клипа. А, в момента си говоря само ако се чуете, никой не говори с мен. Това го казвам просто, защото дигал ще гледа клипа ми и ще каже, аз съм го измислил и това е копирайт от мене. Ще каже, копирайтнахте го от мен. Не, смело копирайтер от него е дигал, ей. Ти дори не знаеш кое е това. Горе ли долу? Горе. Абе, чай бе, долу има някакви гъби бе, брат. О, магай! Извинявам се, ако съм ви извикал, ако съм си извикал много силно, това беше просто защото притока на адреналин дойде точно с 56 възела в секунда. Е, дебел, ако, чакай бе, не ме стреляй бе, нещастно. Не ме стреляй бе, тяба майка, аз ти кам. Аз ти кам. Знаеш какво ще причина са, а? Знаеш какво ще причина, бе? Ей, смешка. Омага! Дай го слава, кетч, майна 23! Оооо! Бой! Чакай бе, не ги прекъсвай бе. И дай го слава, има и фен! Някой се намесва! Ааа, грубаря, дай го слава! Игра Джон Сина срещу 3-те Хикса. Да видим. Оооо, 3-те Хикса преби Джон Сина! И после, Батиста ги преби двам. Много кефът скелите, много са жалки, понякога сами се бият. Бати пичове. Що са толкова големи пичове? Ей! Ти не си пич. Те никой не те харесва, е нещастник. Най-големият пич е скелите, защото е жалък. По-жалък и от мазач. По-жалък и от мене, е. Тук изглежда се едно трябва да има дънжен, обаче няма дънжен. Що няма дънжен? А те ба май. Знаете, че няма да се върна повече. Това е ясно. Не защото не съм запомнил входа, ами просто защото не съм запомнил входа. А между другото, ако намеря Stronghold също се бори, но принципно не търса Stronghold, ами обикновени си дънжени класически. Така че ако намеря Stronghold, да знаете, че пак се бори. Само казвам, защото ако намеря Stronghold, което е невъзможно почти, да се знае. Между другото на Adventure Map-а ми, приключенски спомени, има Stronghold на едно място генериран. Обаче почти не се вижда, да. Това е нормално да не се вижда, да. Е, много яко. Убавец. Ти си един убавец, бе. Това си го служих. Да. Да се увърва, викам, да не е някаква постройка тук, ба. Ама колко епизода ще правя тук, е? И извинявам се, ако прекъсвам най-интересното, ако това е най-интересното. А, бате, жалките сте, бе! Кетч мая 2017! Бой! Грубаря срещу Спайдермен! Спайдермен срещу Грубаря и това! Невероятна битка! И сега вече, бате, сте ги приби! Е, видяхте кетч мая 26 и кетч мая 2... О, дънжън! Мадафака, намерихме дънжън! Майкъл Джексон. Намираме още един дънжън и свършваме с епизодите. Да, точно така, защото намерих един дънжън вече. Намерих един дънжън! Бе, имаме си всичко, е, колко ти ентита мога направя. И ей, хи-хи, намерихме дънжън. Накрая намерихме дънжън, това е много кеф и много се радвам, че намерихме дънжън, просто уникално. Та в шанса да в тази пещера има още един дънжън е едно на 10 000 милиарда. Ой, имам даже кофа за вода, бати пиче съм. Толкова голям пиче съм, че...
То голям писам, че се насера от страх. О, и е доста готино, излизам даже навън от пещерата. Това някакво ще е галия, бе. И е някакъв изход. Са, пак ли съм някъде близо до къщата, е? А, бати, жалкия съм, винаги ме спам. Винаги съм близо до къщата. Чудно мачо как от там отида до там. Добре, ами имаме един дънжен открит. Един дънжен. Yes, yes, yes. Yes. Като сме намерили един дънжен, вече му викате Venom Dungeon. Някакъв ще клюне тук, ама нищо. А не, не грамма. Какво? О, мадафака, не дей! Моля ти се, не дей! Добре. О, това не е на добре. Никога не е на добре, когато има и крипър, и зомби. А най-якото, че не могат да дойдат. Добре, един дънжен там нещо да. Та горе, ако се спавна нещо, най-пълно в мазно без. Няма нищо. Къщата е чиста, всичко си окей. Добре, добре, значи тук ще добавим вече ценните неща. Да видим. Редстоун. Гънпаудър, задължително добавяме гънпаудър. В глупости ще добавим това, това. Това няма митрия садъл, няма яздим някакви глупости. Колко бин за ядене са? Това е за ядене, това е за ядене, това е за ядене. Това е за ядене. Това е за ядене. Взимам сега кол. Окей, откъде това блокче дърт, няма значение. О, 4 айрон, yes. Тук слагаме още малко кол. Или ще го разделим на 2. Ето. Айрон ор слагаме тук. Добре, yes. И точно става ден май, бе. Добре. Имаме много торчове. Уядени сме. Още на... И точно ми стигат за... Даже едно ще остане. За фул сет броня. Ето, пак показвам броня как се прави. Ето така. Хоп. Хоп. Качката. Това е честплейта на бронята. Най-яката част. Честплейта, мама кефи. А това тук са кръчкат, гащите, батурите, както искате им казвате. Ето, готови сме и сега махаме... Това ще го сложим тук при глупости, защото... Опа. И даже те повечето неща от армора са ми свършили. Защото няма ми трябва. Ето сега слагаме Iron Armor. Оп. И вече съм като 3 хикса, мой викате Venom 3 хикса. И сигурно се сеща кой участва във филма 30 хикса, това е Самюел Джаксън, разбира се. Самюел Джаксън участва всеки филм. Всичко ли имаме? Тя им тук, тук трябва да сложим още кобол, стол, дърт, гравел. Тук сложим тия глупост. Опа, чакай, аз как ги сложих? Ето, тук трябва да ги сложим. Чакай, къде са? А, верно, еге. Кофата ще сложим тук, стрелички слагаме тук. Това е. Всичко, още една кофа има. Добре. Иначе всичко сме си окей, ще си направим една градинка после. В другия епизод, ето ще разширим това малко и може да си направим една много готина градинка. Ще видим, ще се видим скоро, това е, чао.